Така хора, добре ли в най-новото ми видео? Ох, удрах се. В което ще ви покажа какво се взех вчера от мола. Сега това не е от мола. Ние с една приятелка решихме да идем до мола и да си вземем еднакви дрехи за екскурзията, която е утре от 7:20. И ще върнем някъде не много късно. Това са четки за да мога да се чуете какво са, обаче те не са от мола, отиват там. Първо също не от мола, отиват там. Ох, маля, тя балката ще си ми седи тук, понеже много се нерва. Да си има какво да фаскам. Ох, китката. Така, значи. Първото нещо е ето тези ластичета. Сега, тези ластици бяха по 3 ето такива и по 3 такива. Съответно, виждате, че при мен има само един такъв и ето два такива. Защото един такъв отиде при Никол. И другите два също такива. Другите два такива отидоха при нея. За нея и майка им. Разбрахме се в понеделник в дясната плитка. Да сме взели плитки. Дясната. Лявата. Сега. Значи, тези два ластика са моите. А пък ето този тук е на мама. За Никол Дякова има също. За майката на Никол Дякова също има ластик, който е този. Такъв. И тя има също. Който ма разбрал. Който няма, да няма. Следващото нещо е ето тези очила. Е време за малко ASMR. Аз лично ви казах, че за мен много са важни очилата. За да ми допълват аутфита. Оценете ми долу коментарите на от 1 до 10. Френски. Знам, че всеки път, когато си бутна очилата, ми падат перфектно. Не баш перфектно. Имало пъти, в които ми падат е така. Ох! Удраме, бе! Куче! Но съм изглежда много смешен така по този начин. Напоследък много често го правя това, така нека продължаваме натам. Малко табалаха тук да се успокои това от раното. Сега нека продължаваме натам. След това клинче, което още не е изсъхнало, понеже мама го изправи преди. Пиши праш на това магазин, който го купихме. Не е прилично всичките дрехи да са прашни. Понеже и предните, които купихме от този магазин, също са прашни. Така, това е клинчето, панталончето. Искахме да се скъси, обаче не може. Сега, на мен лично си ми харесва. Разтяга се то доста. Можете да видите. Крачулите също. Но още не е изсъхнал, че ще го върна пак на сушението. На сушката. Както ви казахте, на сушката. И да ви кажа, след това видео можете да идете на Йоан Петър канала и да гледате, как беше, Виктор Big Brother срещу няколко момичета. Там. Трябва да си избере гадже по аутфита. Виктор Big Brother си избира гадже по аутфита.
участва как там, номер 1 е тя. И Виктор не разбира абсолютно нищо. Значи тя седи пред него и му вика: искам само да ти кажа, че моите приятели са абсолютно същите като твоите. И са много забавни. Той вика: значи щом си дошла тук и харесваш моите приятели, да те гони. Не мога да гледам колко не разбира. Значи аз през екрана го разбрах какво говори, а тя много в африкака. А пък той там клапан. Гони. За какво? Защото няма да разбрам. И само кръстатър трябва да харесва момичетата в един мъж. Ох, да. Тя ни издаде малко, като дойде тук, преди да си ползвам видеото. Вчера вечерта си писахме, докато гледах видеото. Изпращих една част, в която част тя, в която я изгоних просто. Защото не разбира. Той не я разбира какво говори. Братовчетка ми звъни, ще идина после. Ще си извиня, просто снимам видео, не мога сега да говоря. Така. Това е случаят на анимето. Снимам видео. Това видео не може да бъде повече от 12 минути, тъй че имам още 6 минути. Ето това е. Много ме кефи. Анимето не се вижда много добре. Тук може да видите целият и ръст. Не се вижда много добре в светлината. Мале, тази не е разбрали. Ето сега ще видим за повече. Не. Пред прозореца съм. Ако видите в момента какво около мен, направо ще припаднете. Кочине. Не мога да загъвам дрехи. Няма нужда да се правя, че мога. Само тениски мога. Друго не. Така, тениската е тази беличка. Ако някой може да ми каже какво пише. Gold Classic. Gold Classic. Gold Classic. Гласик, мисля, че беше стъкло. Обаче култ какво означава? Това беше първото нещо, което си взехме мачик. След малко ще ви покажа последното. Но преди това, преди да ви покажа последното, ще ви покажа какво си взех от оранжа. Аз сам. Тя не си го взела. Като цяло всичко до тук, което съм ви показвала, го имаме. И двете сме си го купили за в понеделник. Но ето тази книга се купих аз. Само. Малко е сама с книга. Хари Потър. Така, нека продължаваме на там. Те просто се базикаха с момичето явно. Сега това нещо да го поднеса с СМА. Не, почти през цялото време не го виждате мен.
Това видео няма да е много дълго, но обувките. Ногти ми. Надявам се да го чухте. Това е подметката на обувката. Не знам дали се вижда, че не е гладка. Ето подметката. И самата обувка. Много яки са всички неща, които си взехме. Значи няма абсолютно същия клин, абсолютно същата тениска, свичър, обувки. Не мога да повярвам това от дамското и тя се побра в в 36 от дамското се побра тя. Това е обувката. Много ме кефи ми лично. И нея много е кефи. Аз исках да си обувам дни, които бяха с такава подметка. Ама явно това не е някакъв вкус. Аз харесвам такива обувки с дебели подметки, доста, които те вдигат и ставаш по-висока, ама тя явно не. Значи това видео може да бъде 12 минути, 13, дано може да бъде 13. Ние по едно време бяхме спрели да сме бесите, обаче вече отново сме бесите. Само да ви кажа, че абсолютно всички дрехи ги пробвахме заедно. Тениската. Влизахме заедно в пробната и пробвахме тениските. Клинчетата. Влизахме заедно в пробните и пробвахме заедно клинчетата. Сега, значи. Може да до 15 минути преференция. Моя грешка. Още е СМР. Надявам се, че всеки ASMR сте го чули. Просто аз имам много си не мога без ASMR, телефон ми падна. Да надявам се всеки един ASMR, който ви показва, да са го чули. Мале, защо съм така с тази двойна братичка? Така, шишенцето е на Йода и мисля, че както вече разбрахте по звука, е пластмасово. Защо то? Имаше едно стъклено, което трябваше да си го вземем него, ама ние като се знаем тръгнах да падам, и ние като се знаем с това стъклено, като тръгнем да пием, например това стъкленото шише, ние като тръгнем да пием и така ще се улеем веднага, понеже сме аз и Никол. И много по-добре ще ни е с това, с сламката. Ако беше стъклено, ще е още по-добре, но не. Сламката ще ни е много по-добре, понеже с него нямаме шанс да се олеем. Много удобно за пиене. Мога да се правя балончета в самата бутилка. Така.
Сигурна съм, че ние като отидем на екскурзията, всички ще ни гледате така. Добре, айде, бай!